Свободно пространство има. Видя го Гаджев с перфектен пас към Рамос. Лошо първо докосване на Гаджев. Какво прави Сашо Александров? Е такова нещо за първ път виждам. Как го заработи този червен картон? А Стефан Спасов, какво обаче е решението на Стефан Спасов? Освен че изгони Сашо Александров, най-вероятно той е дал и дуспа. Има основание да го направи. Нарушение на Сашо Александров, а след това явно адреналина спира някои мозъчни процеси при десния бек на Черно море. В 75-та минута на матча дуспа за Левски.